Здравейте, аз съм Десислава Бобошевска, HR менеджер в Endeavor и тук до мен е Свилен, с който ще поговорим малко повече за това как е избрал професията софтуерна разработка. Здравейте, казвам се Свилен Топузов, уча софтуни от година и половина вече, като продължавам с моето образование и с достатъчно доза желание и отдаденост работя в Endeavor от почти 3 месеца. А защо избра да бъдеш програмист? Ами още след завършването на моето средно образование, аз вече избрах в коя сфера е моята насока и след некратко проучване от към софтуерни академии в София и неколцина насоки от мои близки приятели, аз избрах това да е софтуни и след първите няколко лекции в университета разбрах, че това е бил правилният избор. Всичко, разкажи ни за твоя старт в Endeavor. Ами, след година обучение в софтуерния университет, реших да кандидатствам за Endeavor и след 3 етапа на интервюта ме одобриха, назначиха ми ментор и вече работя по реален проект. По какви проекти и с какви технологии работиш? Ами, в началото след моето обучение работя вече по един голям и значителен проект, който се състои от различни технологии, като едни от тях са ASP.NET Core, React и една, която за мен лично беше доста непозната, е Microsoft Azure, платформата, за която доста се радвам, че съм се докоснал до нея и вече имам представа какво представлява тя. Колегите, екипа, как се чувстваш ти в Endeavor? Ами, чувството е страхотно. Харесва ми факта, че отношението и колаборацията между различните екипи и хората в тях е на високо ниво. Като цяло споделянето на знания и опит е от висок приоритет и едно от многото неща, което ми допада в компанията. Какво би казал на тези, които обмислят тепърва да влязат в тази професия? Ами, първо, за да е достатъчно добър един програмист, трябва да има следните качества: отдаденост, да е готов за нови предизвикателства и да е готов да се впуска в новото. Всичко останало е постоянство, усилия и един ден ще разберете, че се струва.